Бягай вече, ти кой е? Ти първо рамчета на вече. Да, вие е първо на 10 кой? Днес сме 14. Момчета, някой знае ли коя е тази госпожа, сега по английски хайде да проверим сега. Ей, тега си ги занимава, почни да се. Чакайте малко. Първи, пети, шести. Чакайте. Ти дежурим ли си? Не. Само дежурният има ли такъв тук? Първи тук е. Първи. Първи питам. Така, втори, трети, четвърти, пет, кой е четвърти? Всеки си се отговаря. Кой е нам? Песни! Ей, бе не мога да... Четвърти ли си? Да. Пети. Шести. Седми. Осми. Девети. Десети. Единайсти. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 тук е ли? 20, 21, 22, 23, 22. Аз съм 22. 23, 24, 25, 26, що за късна? 27, 28, няма 28, да. Добре, сядайте се. 10 г. Да? Някакви въпроси към мен има ли? Това, което правим в последно време, нещо, ако желаете да питате. Почнахме да обсъждаме такива ни въпроси, т.е. не толкова да ги обсъждаме, ние нямаме време, а да чуем всеки какво би могъл да каже отговор на тия въпроси, но той търси отговор, който да задоволява преди всичко него самия. Има пълно право. Защото въпросите са такива, от раздела аз самият, моя живот, кой съм, какво правя, как живея, какво искам, какво съм дължен да правя. Това са все такива неизбежни въпроси, които всеки към себе си оправя и търси отговор, който да задоволява него. И някой може да каже в такъв случай, аз като си намеря такъв отговор и го тук съобща пред всички, как така ще ме оценявате? Има някои хора, може да се задоволяват с отговор, който за други хора е именно нищожен, много, много слаб отговор. Показва неразбиране и така нататък. Но този човек да каже, мен изцяло ме задоволява този отговор, просто защото не чувствам потребност да мисля по такива въпроси. Те, може би цялата работа, смисъл на това, което правим е подобни въпроси да почнем да се въртат в съзнанието ви така от време на време, по-често и да се пробудим с едно желание да мислите по тия неща, защото такъв период сега да, трябва да станете в един момент самостоятелни, свободни, зрели хора. А зрелият човек на такива въпроси си е дал един твърд отговор. Ясно разбира за какво се струва да живее, какво трябва да прави, как да живее, какво да иска и така нататък.
Ако това не е помислил, не е разбирал даден човек, той значи е незрял, той е неопитен, такъв не разбираш. Народът какви тук е, развей прах, нали, или не храни майковци и прочее. Човек, който не се е погрижил за личността си, а нашата личност се състои от ясни, би трябвало, ако си личност така достойна за уважение, да имаш ясни разбирания, принципи някакви, от които се ръководиш в живота си. Трябва да имаш идеи, трябва да си открил някакви истини, в които вярваш, нали, и така нататък. Ето затова тия въпроси ги. Защото някои хора ми се казват, че не са се постарали да разберат защо. Какво правим изобщо? А ако човек не е открил смисъл в това, което правим, всичко тук, което става в часовете, ще му се вижда излишно, глупо, губене на време. Тъй както преди малко един ученик ме попита. Аз съм техник, нали, като завършим. Да какво са ми тия глупави въпроси? Такъв човек не може да го убеждаваш. Той трябва сам да опита да открие смисъл. За даден човек има смисъл, в същото нещо друг, за друг човек няма такъв смисъл. Проблема в кой? Тъдето не е направил нищо, за да открие смисъл. Значи от вас се зависи всичко. Някаква така, имате някаква отговорност или някакъв дълг за самия ти, за да станеш личност. Ако искаш да станеш личност. Защото между другото у нас, България, личностите много-много не ги ценят. Той е личен. Този, който е лично с такива ясни разбирания и прочее, него общността или средата много-много не го възприема. Такъв човек дразни, нали? Да. Той има смелостта да каже каквото мисли, дори и да е неприятно на останалите. Той, който не е лично, ще се старае да говори неща, които се харесат, да му пляска, да казват, ето браво, той е пич, той е от нашите, той мисли като нас. Обаче личността си казва нещо, което е дълбоко убеден, без да му пука как се възприема. И повечето хора, слушайки такъв човек, казват, той пък за какъв се мисли. Той е много заважен се мисли. Къде на къде той ще ми говори такива работи? И всеки иска да казва, каквото другите искат да чуят, защото не иска да е аутсайдер. Да, ама чакай се, това е въпросът, в кой случай се става аутсайдер, защото ако станеш един от многото и мислиш като всички, точно, всеки се стреми да... И тогава много ли си постигнал? Еми, зависи какво целиш. Тогава си поредниш системата. Ти тогава си чувстваш добре с другите, не не? Като тя. Нали, вярно, може би, а за това, това как се нарича, по психология учихме? Конформизъм, не? Да се нагаждаш спрямо другите, да си... Ти трябва, всеки човек трябва да се съобразява, но не трябва да се откаже от своите разбирания, за да угоди на другите. Те другите хора са различни, ти на всички тях не можеш да угодиш. И почваш да търсиш някакви групички, които ти се виждат по-интересни за теб хора и на тях да направиш впечатление и да, на тях да угодиш. А другите много, всяка общност се разпада на групи. Ето, примерно и вашия клас, сигурно има групички. А пък най- А личността, истинската личност, много-много не обича да я причисляват към дадена група. Тя иска да бъде себе си. Така че, малките групички там, примерно в един клас, ако има група на колегиансващите, такива деца правят на най-интересни и прочее, те се и подкрепят, нали знаете, един като направят простотия, дори така да браво, че той... А пък, речем има малка групичка, може би, не знам сега в днешно време дали има вашето присове. Групичка не е за другата, противоположна на тая. Зубари, такива дето четат, учат, искат да са примерни. Да... Едно време тия дето се стремяха много да наследят. Тия бяха много. Аз когато съм бил... Ега, групчката на тим са бъдци. Те са групчата. Те са група от двама. Група му закъсняващи. Те просто са партия, човек. Точно група, партия значи част. Видите ли? Партия е част. Партия е една група,
като вашата, като се разпадне на части, значи се едно от различни партии. Партия на или кои си партия на. Както и обществото като цяло се разпадне на части, едни партия има. Ние втория срок, между другото, точно за това ще учим. За партиите, държавата, политиката и прочие. Ще има много хубави теми тогава. Какво ми беше мисълта? Тия, дето държат да бъдат осъзнал, трябва да осъзнаеш, да откриеш, че да си личност, то ти носи и някакви така неприятности. Да. Ами, ако, примерно, целият народ, една общност, в смисъл, една партия, всичко еднакво, то тогава не си губи смисъл. Губи си смисъл, да. Защото тогава всичко става еднакво. Мисля, но няма такъв вариант. Точно. По време на комунизма се опитват хората да ги правят равни във всяко отношение, да, и да мислят еднакво, и да живеят еднакво. И някой тогава, ако каже, аз не съм съгласен с другите, го обявява за враг, той е вреден такъв човек, търсят да се отърват от него. И затова и са били направени концлагери, затвори, такива хора ги изолират, защото те развалят така общи идеи. Точно така. А най-по-ранните времена направо са ги убивали, защото тия хора са опасни. И след като у нас толкова години такива хора, които се държат като личности, са били неприятни, са били изгонвани, затваряни и така нататък, ето сега са минали много години, уж имаме свобода, а обществото все още не може да търпи тия, дето са личности, те дразнят се у нас. А би трябвало нормалното кое е според вас? Виждаш го някой, примерно особняк, той си е такъв, това си е неговата личност. Той си има пълно право да бъде какъвто си иска. Никой не може да му каже, ти бъди така, защото не ми харесваш на мен какъвто си. И той трябва смело да заявява, аз искам да бъда такъв, никой не може да ми каже. Ето това е свободният човек. Но... И такива хора, между другото, са малоценни, защото такъв особняк, сядайте. Отива, примерно, всички мислят, ето само да давам малък пример, всички мислят, че преди, примерно колко, 30 години, ето цялата общност, и то не само в България, но в целия свят, и точно във вашите среди, дето са компютърните, се е смятало, че компютрите са нещо, което може да бъде много ценно, обаче, не е нужно на отделния човек, примерно да глупава им се виждала тая идея, да имаш компютър вкъщи, да си вършиш някаква работа. Обаче на един такъв особняк му хрумнало, че това не е точно така. И отишъл IBM, да се казва компанията, им казал, че има идея компютъра да бъде въведен в дома на всеки човек. И смята, че тая идея е много ценна. И тие, като го изслушали там управителите, му се изсмели, не знам къде да сте филма, има пирата и силиконовата долина. Казва и он му казва, за какво му е обикновения човек компютър. Това му го казва и той казва, добре, що му не щете, отива в гаража и почват да правят компютъри, персонални и така нататък. Стив Джобс се казва и тук почват работата. Той дали го прави за народа или го прави просто за спечелване на пари? Но вижте, той специално този печели за него нещо. И той си бил много странен човек. Има особняк, ето и се увлякал много. Събрал други хора, които са имали. И успял да ги обедини, да ги организира и да се постигнат целта, нали? Голям успех се постигна. Сега и ти може да правиш това. Така, какво е сега да видим кои въпроси си правим? Вижте, че... Вече си забравя учебника. Това иска нямаме. Да, и трябва да продължим с нещо, като вижте. Аре, бе, сега четете си го по-лапо. Вие успяхте ли в групите там да решите? Да, писахте ли на всичките групи, по които на шката писи? Да. Така. И щом това сте направили, а накрая по един представител от група, можахте ли да договорите, поне за първите цяло? За първата да, ама за нататък. Нищо, една, що ме... Е, сега може, този час
Я ми кажете последните въпроси, кои са от 5 до 10 ли са? Да, да. От 6 ли са? Да, от 6. И четвърте ли ги е тия раунди? Да. Всички, които искат. Да, и направихте раздела. Значи тогава минаваме 11 до 15 за другия път. Така. Всеки да другия път чете тия въпроси и спре изводи. А сега, яко ще ви задам един такъв въпрос, няколко въпроса, поредица въпроса. Първо, защо правихме това упражнение миналия път? Какъв е смисъл? След като всеки си има някакви там цели, защо трябваше група да се договаряте, да се убеждавате, да постигнете пълно съгласие, след това целият клас, обща цел за целият клас, когато... Какъв е смисъл? Значи това е първият ми въпрос. Като се срещат като своите мисления... Чакай момент. Само втория въпрос. Значи ако искате, даже си ги запишете. След малко ще изслушваме разни хора. Това ми е интересно как сте възприели. Значи какъв беше смисъла на това упражнение, което направи? С каква цел направи? Второ. Как се чувствахте по време на обсъждането? Това е много интересно за мен. Някакъв човек мисли различно от теб, ти смяташ, че не е прав, почвате да разговаряте. Тук беше анархия. Така. След това, третия въпрос. Значи как се чувствах, след това какво може да бъде интересно да се обсъди. Да, напреднахте ли в търсене на истина? Как смятате? Вие сте обменяли там се. И е трябвало все пак да намерите най-добрата цел, нали, приемлива за целия път, за цялата група. И за много ми е важно и как стигахте до съгласие. Как постигахте съгласие? Какъв начин? Аргумент. Какви аргументи успяхте да убедите някакъв човек? Или май изобщо не сте се убеждавали, ами, понеже на една част от групата им е все едно, се съгласяват с всичко, което се предложи. Така. И... Ама студент, къде поддържахме там? Да. И на четвърто място ме интересува как възприемате един такъв начин за провеждане на часовете по етика. Трябва ли да се правят подобни обсъждания друг път? Ето сега желаящи тия четири, нали, общо взето въпроса, да каже един по един на въпросите да отговорим. Съвсем кратко. Може ли да кажа за последния въпрос? Може. Ами, хубаво да се провежда такива часове, обаче всичките си имаш участие, не да се разделя на групи и само по един от група да говорим. Други, така на тия, които са главните от групата, ще им се пише повече точки, а на другите пак може да се помогне, колкото и той, обаче ми се пише по-малко точки, защото не са излезнали там за скат да пишат. Е, за точките аз какво казах? От всяка група по двама, така ли? Да си, да... Не, кои са най-много допринесли на тях да пишем точки? Вие казахте по един двама. По един? Да, обаче ние бяхме взели, които излезнали по двама. Не вижте колко много съм написал точки. Той всеки отива по сведение на мен. Кажи речи, почти всеки е изкарал по няколко точки. Тук виждам този цикъл. Още не сме започнали, има точки. Да. А на другите въпроси какво ще отговориш? Е, като си почнал сега, е. Какъв беше смисъл това упражнение? Целта? Да покажем какво смятаме, че е най-добре. Чакай, той е сега. Смисъла на самото упражнение? Да. Еми, смисъла на самото упражнение да видим кой е цели има в живота. Кой е какво поставя на първо място. Да се сравните целите. Да се сравните целите на всеки от класа. И така в групи се намира общата цел. Добре, ти преди малко каза, че трябва от целия клас да се води някакво обсъждане, без да има малки групи. Да. Как си го представиш това? Еми, например, един пита се въпрос и всеки да се изкаже. Който иска, нали, да се изкаже. И как 26 човека, 7 се договорят, като 5 човека им е трудно да се договорят, а пък 27 май скептен става много. Еми, не знам, да, това. Трябва много време да мине. А в малка група, като се разделите класа на малки, всяка група може да стигне някакъв напредък, нали?
След това сравнявате вече не 28 първи цели, а само 5. Нали? И между тях трябва да изберете от тия 5 една, която да е премия за целия клас. Ами, например, но пак нали, на група, обаче да, всички групи да казват какво мислят, не само бъдни групи. Всеки групи, всеки, да, всеки хора, всеки. Всеки от всяка група. Аз преди съм го правил така, ама когато имал повече време, той дето е упълномощен, говори ми нещо. Всеки от групата му може да дойде и на охото да му каже нещо, да го подсети. И след това, тие дето най-много са му помогнали в това обсъждане, той ще каже техните намерения. Защото миналия път, нали, като излязахме там по двама от група, например, той беше и аз излезнах с него. И нали да говорим и двамата. И вие казахте само по един да отиде. И затова казвам, по че е по-добре. Да. Повече хора, например, да, както вие казахте, да отиде един да му каже и той да го каже. Това не за това съм съгласен. Да, но ето в един клас така им каза да може да отидат да казват на ухото му само, обаче те си останаха и почнаха и те се намесват и стана говорил ня и пак никакъв напред. Да, дали си върху класа, по отношението към мъжеца. Ще следва клас, че е много да беше втория въпрос. Така, втория как се чувстваш по време на обсъждане? Как се чувствах? Групата там. Зачитаха ли твоето мнение? Да, аз помогнах, ни бяхме двама, когато излезнахме с него. И всеки си казва мнението за въпроса. Относно въпроса, това е според него да е целта и накрая стигнахме до общо решение на друго. И успя ли да се заинтересуваш от това? То беше като игра това, нали? Да. Така, ама някои хора може би са участвали така формално, колкото да отбият много. Ама в моята група всеки изимаш участие, дори ако не знам въпрос. Така. А третия какъв беше въпрос? Да. Има ли някакъв напредък към за достигане на истината по тия въпроси? Каква за вашата възраст, на вашето ниво, което сте, коя от всички тия цели е заслужава и то най-убедително да бъде приятен за първия цел от цялата общност ваша, целият клас? Не знам за мен главната цел. Това вършихме с другата ми път. Това е образованието. Да се образоваш и от там тръгват всички работи. Май се лъжи. То това може ли да се каже, че образованието в най-широкия смисъл е да станеш личност, пълноценно? Това се включва към образованието. Да. Се образоваш, нали, да знаеш много неща, да израснеш като личност. Не само да знаеш, защото личността е нещо много... Защото ти само ако знаеш, не си личност, като работиш. Който слушаш, какво ти казват другите, няма да... Добре, сега днешното училище, как е организирано, каквото става в днешното училище, отговаря ли на тази истинска цел на образованието, което? Значи това е училище, в което ходите, помага ли ви да се изпълни целта на образованието? Да станете пълноценни личности, самостоятелно мислещи? Според мен може да помогне, ако седнеш да учиш. Обаче, ако не учиш, искаш да се образоваш, обаче без да учиш някак да знаеш. Какво най-много се иска от вас в днешното училище? Знание, нали? Да знаете. Да учим. По всеки предмет ви изпитват да знаеш какво е там. Да. Интересуват ли се от това как ти специално мислиш по този въпрос? Не, някои учители може би се интересуват, да, защото другите гледат, нали, дали го знаеш. А това, че си го назубрил само сега да го кажеш, да му е да ти пишеш оценка хубава, не ги интересува. А другите някои се интересуват да го научиш наистина, да го запомниш, да ти остане глад за цял живот. Ето примерно това предмет сега, който ние учим, е етика. И ако имате приятели в други училища, питайте как се учи. Аз имам представа и ми е ясно как. Обаче смятам, че това е неподходящо. Примерно да има една тема, аз да ви разкажа по нея. А, и те пишат. И даже пишат най-важното си като изводи, след това ги питат да го повторят. Значи да знаят нещо за морала, да знаят някакви знания да добият. Обаче то морала да само да знаеш без да се повлияе да се стана по-добър, нали? Какъв е, каква е ползата? Никакъв. И ти можеш да лицемерно да говориш, това е правилно, но делото...
ученици гледат да припишат, да го назубрат. Да, точно така, да. Само да избият номера, да го избутят някакси училище. Те много често даже опишат, говорят, са принудени, говорят обратно на това, което мислят, само за да се хареса на учителя и да им пише по-висока оценка. Да. И ето до къде се стига. Тя е най-важно оценките, обаче не, да. Не е важно дали го разбират. Е, знаете ли, че примерно като сме водили разговори там, имаме съвещания учителите, е това, което аз сега на вас ви казвам и вие може да, и да ме разберете. Оказва се инспектори и прочие, и чиновници в министерство, абсолютно са несъгласни. На моменти на думи казват, да, може би това е правилно така, обаче на дело не. И ето сега... Вижте какво... Само ще ви кажа, макар че го записвам сега, ще ви го кажа откровено. Значи, заради тази история с името на училището, се явяват началници от инспектората, които са много заинтересовани да ми отмъстят по някой начин, и идват, долу ние имаме една голяма книга, пишеме всеки час каква тема са. И сравняват темата с имам план, някакъв разпределение, дали отговаря, и търсят нещо да ме хванат, за да ме накажат. Разбираш? Аз пък съм такъв, че изобщо не спазвам никакви правила официални, които са. Е, така си карам, както аз съм разбрал, че трябва да бъде. И ако дойдат и почнат, те между другото много пъти се идвали така в час стоят. От предишни години съм имал такива конфликти, имаше един инспектор много абсолютно догматик, знаете ли кой? Той си знае нещо и не можеш да го убедиш нищо, той си знае едно и също. И стои, наблюдава, пише си запуски и след това казва, това не е така, това не, така не трябва да бъде. Викам, заповядай, щом толкова. Искаш, прави си го ти. Аз няма да правя никога, както ти смяташ. Аз правя това, което аз мисля. И почваме дълги спорове. Накрая нито аз мога да го убедя него, нито той мен. Пак се остава. Той се чувства безсилие. А и не може от друга страна да ме накаже, защото пък тая работа тук с ученици, с хора, нали, е много финна работа и не може да бъдеш като робот. Нали? Той каквото мисля, аз това да правя. Откъде ми кажа? Та... Това го казваме така пак във връзка с това и упражнението, което направихте. Извинявам се, да. То сега тръгваш да преминава от училище или... Еми, то зависи от много неща. Най-вече зависи от учениците. Не ви става. Вижте, даже се стигна до там сега в последното е, че много хора казаха, особено медии, които се намесиха, нали, че било училището му се разделило имиджа, че наши ученици са били изложили и значи тук. Освен това, инспекторат и прочие са се обадили на ръководството и са го натиснали да се спрят такива работи. И сега най-новото е, че този въпрос за име на училището изобщо не бил важен. И че трябвало много, независимо, че 22 години няма име. 22 години и казват голяма работа, 22, щом можахме изкараме без име, ще изкараме още една, две, три години. Защо да бързаме сега? Ще забавим. И даже вижте аргумент какъв е. Не бива да бързаме, защото ако сега го направим, процедурата е много дълга и няма да стане до май месец, когато ще има празненството, ако не ли, в случай 50 годишнината. И казва, щом като не може да смогнем до празненството, дай поне изобщо да не го заплащаме това. А като е дълга процедурата, значи трябва колкото се може по-рано да се започне, да, да свърши някога. От друга страна, ето както медиите се обадиха, и ние ако бяхме така на ниво и бяхме решили някакво, независимо какво решение, при интереса на медиите можеше такъв натиск върху министъра, че още на другия ден да издаде заповед, че се сменя името на... И тази процедура да отиде, нали, да се съкрети. Обаче ние си проспираме шансовете. Ами, защото е един вариант, защото ти не знаеш ли какво е на бе? Не, пита за България. За България? Ти ползваш ли компютър? Ми ползвам, да, но не ме интересува. Ами, за честно, но за какво трябва да е той тук най-българен? Персонални компютри да има, значи голям, по цял свят ги има, не само в Америка. Значи ето и ние българите сме се облагодетелствали от това, което американците са направили. И от тях Стив Джобс е един от тях. Ми има и българите, да, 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 да
Не сте в тази област училище, компютърни технологии. Да, не, не само компютърни технологии. Не, има ли някаква област в техниката в днешно време без да участват компютър? Можеш ли да четеш без компютър? Да, но можеш ли да четеш? Бащанова е българин, а той е роден в Америка, той се е американ. Добре, тогава, защо кога казва, че това, че президентът е бразилка, е българин? И тя е бразилка. Ми казва, че българин, че имат български кори. Че има българин. Вижте, в Америка всички живеещи, с изключение на... Ами точно фамилията на баща му, на баща е Атанасов, тя и не е фамилията, е Атанасова. Да. Тя е руси, бе. Дима Руси. Обаче да вие смятате, че тя е българска. Тя на нея е много българска жилка. Има половина българска. Няма на половина. Коя половина не е на... Баща е... Коя на нагоре ли е българска или надолу? Тя е българска. Как така половина? Как го делите човека на половина? Коя точно половинка на другата на българска? Лявата ръка, десния крак. Аз това един ученик спорих там в Фейсбук от 12-ти клас от нашата. Ето също казва, Жоната Насов трябва да бъде, защото е българин. После казва, е не целият Жоната Насов, половината. Аз питам, коя точно половина е българска, затрудни се да отговори. То човека е нещо цялост. И го, ако се заинтересува някой, ако прочете Жоната Насов, той се смята за 100% в американец. Мисля, че го кръсти като старото име. И са правили някакви опити така, нали, да... Мисля даже, че идва... Върнал се в родното село на баща си, Джоната Масов. Някъде в Старозагорско. Аз до толкова знам. И там... Това значи вече за психиатрията трябва да бъде. Що? Щото Ленин. Кво е допринесъл за техниката? За техниката нещо не е допринесъл. За комунизма. Целият комунизъм е допринесъл. Да, ти го кръстим. Кво е комунизма? Кодише червено и бяло и пак Ленин е бъл. Ами... Много интересно. Мен, за мен това е един тест, така. Реакциите ми са много интересни на това. Ето и ученици. Ей, ученици, вие би трябвало да не сте обременени. Нали? Сега, ето, знай, тая теория ми е интересна. Трябва да е българин, защото училището е българин. Нали? И сега хайде някой, ако иска да го обясни, да ме убеди. О, кръстете го с Тима Спилбърг. Значи, който и да е, какъвто и да е, да е българин. Христо Стоичков да има на време. Ето те стана. Доктор, не знаете, че стана Стоичков на българска. Да, бе! Браво! Стани номера, Бойко Брюсков. Извинявай, ще спуси пари за училище. А вие как възприемате да се проведе тук, щом като има всякакви предложения и трябва да реши между другото учителския съвет какво да бъде предложението за име на училището, но учителите са 60 човека, а учениците 900,
Значи би трябвало да се вземе и мнението на учениците. Как оценявате тази идея да се проведе референдум? Референдум направо се гласува. И всеки си предлага това да е искрено. Има доста предложения. Георги Наджаков, Емил Джаков, Никола Тесла. Едисон. Как беше? Фарадей. Между другото се разчу. Има два сайта и то много влиятелни в Америка, вече писаха за нашето училище, за нашето училище. И даже единия ни подиграва. Знаете ли колко е интересно? Ма само да му отговоря на въпроса. Вижте, това дали един човек е американец, българин, грек, турчин, това е подробност. Най-важното е личността. Нали? Еми няма това България, пък няма да има личността. Личността не е важна. Ето, дали е американец някой или друг, той може, понеже вие сте в тази област. Така да ви повлияе. ПГ Мохамед Али. Така да ви повлияе, че в крайна сметка, ето училището за това, трябва да има патрон, да има личност, която да обединява всички и да... Вие би трябвало, живейки в съвременния свят, да се опитате поне малко да постигнете това, което Стив Джобс е постигнал. Да. Значи, да, съм малко скептично настроен, защото все пак знаеш, че учиш не е толкова много, сравнение с други. Този човек е много направо. Но все пак, може да кръти, но някакво между на границата, заедно с теб. Да. Много интересно е това. Аз ще го скажа. Що му се смеете? Не, той вика БГИ и Йордан. Само един човек ли одобрява това? Аз също съм. И аз съм. Да. И аз ли одобрявам? Все пак е много голям човек. Не. Единия сайт. Да, но ти расти в своя чата, да съм да се жутре. Чакай малко, това е. Вие почнахте глупости сега. Той ме запита. Руски сайт писа. Слушай малко, не дай да пречиш. Руски сайт написа пръв за тази история тук, позовайки се на български. Руснаците малко така сякаш ги се повлияват. Ядосаха за това, че руско име да го смениме с американско. Както и да е. След това американски сайт написа съвсем така обективно какво станало. Обаче следващия, който се повлиял от този, написа пак за историята, обаче се хвана за това, защото у нас, нали забелязахте, пишат така. Училището желаят, има идея да се прекръсти на Стив Джобс. Директорката каза или какво си, а накрая пише така, това училище тази година ще чества 50 годишнина и може да се похвали с това, че за първи път ще има централно парно отопление. И той американеца се хваща и накрая писа едно изречение така. Те, българите, щом като едва сега имат централно парно, явно са толкова изостанали, че трябва да търсят за патрон не Стив Джобс, а някой от древно-римската история. Да се Ами идете там да спорите с него. Феминистката ме в тези не са разбрали, трябва да се разбира. Господин, аз обаче сте в учебниците. Ако искате учебниците, ми да, хорошо. Точки има. Обаче се трябва и мекто малко.
Вече ще ви пише точка. Какой номер? 26. Миналия път беше ли тук? Ага. Не. Да. Ето ти една точка. Някаква анкета ще има ли за това, дали искаме да се... Еми ще го питаме. Никво, чак сме имали парно. Ми то миналото година сме имали парно. Смисъл, Зелех.